И колко те зима? Не мога да изляза по тениска ли? Като ми харесва тениската и като е зима, трябва да чакам лятото ли? И вече много хладно. Малко захладня и край. Не мога да си нося тениската. Че като ме е студено, ще сложа още една тениска. И вече много студена зима, много люта зима. То пък лятото, защото едно лято, газарията топли е. Тук вече е добре. Иска да кажа, че е по-добре, нали, да седна малко, че се изморих от това обикаляне все пак. Както и да е. Тениската, Тениската? Какво ще кажете за тениската? Изненадайте някой Иван за Иванов ден с някои от тези забавни тениски от надписи БГ. Ако поръчате две, идват в тази готина кутия. Всъщност не е задължително да изненадате само Иван. Може и Ваня, пък може и себе си. Правете се кефа, бе!